Дали пъна им го казаха? Виж на Слушай, яхар бас. Взе ли нещо? Ого, долу! къде е долу? Идват! Къде са? Взехте ли нещо на съда? Аз не съм взел. Не! Бе, махна се, ще метна флашка. Его е. Качам. Да, бе, стига, бе, ето всички, бе. Колко е? Напъйма ли Гледайте какво ги правя аз. Аз всичките ги взех почти. Пеца е. Къв си ти бе? Изверг. Само Петре, бати човека, бе. Това ще го кача вече, ето. И аз как ги взех, Пеца, и аз как ги взех. Браво, бе, то така се прави, виж като сме... И мене ми има спатла какъв хед му Ама набих. да знаете, че се... Аз петимата или четиримата. Така, Пеца, бат Витото, полудявам! Бум! Бау, what you gonna do now? Саша... База, Ярда, вие са като някой долу базата. База. О, Ярда, бат, взех на някой... О, да бе, чупаках! Двама... Чисто нато Пеца, 70. идват, Ярд! Къде? Ярд! Нали има Ярда? Ай, стига, бе, не са ли малко нож? Аре, почели. Най ми барша, опет разбраня гумно. Аре, се ли го бе, брат? Аз го шакам. Ще гръмне бомбата, няма друго да. Аре, бе, стига, бе. 6 от 0, 6 от 1. Какъв е резултат Сега? са? Гъга хора, сели де. Двама лев. Не, още ги, Кой може да вика, бе, къде е Илянчо, бе? Няма, не дига, звъни. О, Цецко, къде е? Идват Ярд. То, бати, как го направи това, бе? На един съм му набил... 93 демидж. Специ са, Пеца. Аз не знаех кой бия. Пеца. Те са трима. Аре, аз спецам тото. Къде тук долу до май дупката падна, ако не знам, мога да ти излежа в дупката. Добре, няма никой къде излежи. Атка, така. Снимай. Ха-ха, гръбар! Аре, 3 съдта и 2 яд. Аз имам съда. Аз съм съта. И аз съм съта. Аре. Айде. Аз тото и... Дончо сме съда. Идват. Дайте ви съта. Аз Как пада... е на ден, бе? Взехте ли нещо? Взехте ли с тази граната нещо? кой ме там флашката? Его е! Аз, някой друг мета. Пеца, трима са на Ярда, знаеш. Да, кой ме там флашките? Браво, бе, за Дай. се нервиш, Петре, бе. Не стига, че с 2 човека повече. Те ме какво аз не... Абе, сега Крисо пак ще ги научи като дее, бе. Стреляй, Крисо, стреляй. Стреляй къде ти падне. Гърва. Да, тъй като с 7 човека е лесно. Сега по един гръб, един ярд като мия и... Лала. Сега ще ги науча как се играе. Опа, Сега аз ги уша. Не, бе. Това музик. Да, и аз ги уча. Не, бе. Ярд ли е то? Его е. Той има 4 деми с пиштол. Аз дека взех 430 и колко са, бе. Не сега бе, приятел. Да, бе, брат, аз с това тъпо оръжие, дето съм. Ако съм семка... Пеца, съта са. Само си взема оръжие. Ами ги убих. А, така. Съта, бе, Петре, бе. Нямам патрони, да и се прекрия през реда. През стената. Стреляй, я магут. Колко се стана? Той е снимал, така че ще се видали как. Защото той как ли вика, че е? Не, защото каза... АФК. Така ли казват? Да. По-добре си дръжи със семка. Аз сме наравно.
Един бе, 6 са. Сега тъмън сме наравно, 5 на 5. Един, нали това, окей. Ето един яден. Крисо по-близко говори. Сега какво сега да видят колко яко е. Говорете близко, бе. Аз си ги чувам много добре. Я кажете нещо. Ево. Да. Не мога, презареждах, иначе му... Къде са, къде са, къде са? Ярд. Не, минава Хикс, как като е. Бързо, ръшите. Добре, аре. Ама ако искате, може някой се... О, Един да гледа гърба, един да гледа гърба. Тъмън. Гръб идва един. Стрелна по него, избяга към съта, тръгна. Добре, пазете. Цеци, пази Ярда. добре, един отиде надолу, аз го видях, ама не можах да го нацеля. То трябва Цецко да пази чуче. Той е АВП. Ала си имам и патлаго е. УСП. Yeah. Добре, Цеци. Цецко е. Лаго ли? Бой. Взех му около 50. Ама ти как го целиш едва? Той дори не знам дали го е оцелил. Кой там видя ли? Не. Пуши. Охо, той е разбързи. С бързи, да. О, няма. Двама са. Аре бе, това нали има на 50, аз му взех супер много демиш. Той Цецко нищо не музика, да гледам как го цели. Паза Ярда, да знаете. Само аз съм сута. И аз съм сътъстото. Добре, бе. Някой си метнал оръжието. Цецко, сей там горе, аз ще седя тук и кажи като това. Трима са съта. Двама килнах, третия не можа. Четвърти дойде съта. Аре, Цецко, моля те отиди. Има един ярд. Скалаш е. Не. Да, те са... Нищо, айде. Бързо, ръши, презаради. Браво е, така се прави Цецко. А то няма патрони. Чучи. Знам бе, аз казвам на Цецко. Абе, бий с Галила, бе! Дивак. Абе, няма патрони. Вземи си друг. Ела бе, едно мършо. Идвам. Ела при мама. Мама да ти тока. Ела, ма. Та дева. Аре, кой е с мене ярд? Аз съм. Някой си набъл. Аз съм за братата на Хикс. А къде е Хикс? Къде е Хикс, бе? Бързо. Колко са набъл? Спарта! Двама са на Б. Идват към нашата база, нали? Не, Б, заложих. На боли? Двама на... Вижте, те излезаха. Ма за кой излиза да нещо? Това си щупих му главата с таймка. Да бе, Олнара, да бе. Четвърти, аре пети да влиза. Аре, 4. А бомбата е заложена. Не, аз имам кит. Бягай. Аз не мога да я обезвреждам. Дайде, минаваме всички. Реконектвайте, влизайте на ново всичките. Ама минете спектейтър и минете. Колко ти изми един? Първото биха ли ни, или? Абе, някакъв Олнер е влезнал. Цецко! Горе излизай, бе! Аре, бе! Аре, Цеци, бай всичко! Аре, влизаме ли? Чай, айде тия да излезнат. Аре, излизай, бе. Това е фъкато. Не, бе, движеше до са. Я влизайте двойки. Аре, единици. Не, бе, стой! Аре, влизате. Единички, айде. Да, бе, Ето, то що влезна единица, бе? Абе, единици сме ние, бе. Ние сме единици, бе. То къде влезна? Минам Б. Ама ние не гледаме още. Еми като гледам играем, не вижте. Цецко, аре, махай се! Цецко, влизи бързо, така. Ама аз мен не ме пусна. Ей, мене нещо. Какъв е то фер, бе? В България.
Фер. То Фер си седи... Един идва към нашата база. Юноша Фер. Кажете му на то да се махне. Амо. Абе. Как нямаше? Колко лак имат тебе? Ай. Аз свикнах двойка и сега си мисля... Ти опадай на Ой, ой. О, Нямам. Офа, аре, двама и А трима. то Фер да бега. Всички сега за бомбата ще ходим. на Б, всички на Б, всички на Б, всички на Бомбата Б. беше във Фер, аз се взех. Всички на Б залагаме бомбата и шакалим. Пазете сега. Аз пазя тунела. Окей. Окей. Аз спада... Идват. Че, Пет се плашва. Нали Б, бе, идвайте. Аре, аз съм бъл. Айде, бързо залагайте ви, аз си мисля. Аре, чули, залагай бързо. аз- Идва един долу тунел, Българ. Ма то път дивака му откина главата, брат. Що не вземем бе, Пеца? Взей му емката. Идва. Браво, бе, Пеца, бе! На много малко. Къде, къде? Идва, тунел. Тунел. Браво, бе. Пеца, Браво, ги е. си Че излети се на кефа кефа. като циганче на фон. Пак всички Б. Б. Пазя пак тунела. Сега ще съм много бъл, да знаете. Офа, аз позех пиве. Сега почти всичко е бъл сила. Оф, и аз ми бачите пак, взех. Его е. През стената го взех. Скок. Бой. О, друг. Аре, бе, хора, бе, излизайте. Уй. То Фер. Къде? На Двама са бъл. Б. Бъбъ? Там е и бомбата, внимай. Там. Така го правят Така слогинците, един бе. за друг чекови на... Така го правят ние слогинците. Това си само Б ще играм, искате ли? Б, само бара, само Б, само Б. Вземите бомбата, вземите бомбата. И рядко ще такова, и рядко ще ходим така. Е, бомбата, кой иска? Аз... Е, Аз пазя ярда. На Б има някакъв. Ярда Двамата няма. на Б, един му откачи в главата. Пазя тунел. долу. 17 хапа съм. Его е там. Вземам. Той ме взе. Аре, аз бегам с на 6 хапа. Аре, некоя хелпа. Пеца, не ги гони с хедшот, бий ги как си трябва. Ти само с хедшот искаш да ги взимаш. Но ясно. Бий си как си трябва. Абе, ще точи малко. Ако не бях на 4 хапа. Удри! Как да спаса? Ние сме петима и засева шестима. Аз имам аве 5 сам. Елате сега. Аре, в мен е бомбата, елате аса. Сана. Суту, елате при суту. Не, аз съм ярд. На бъса. Отиваха към бъня. Те много отидаха към Б, аз ги гледам. Айде сега всички на... Аре, аз не се идвам към А. Аз съм на... Паза техна база, вие пазете ярда да не ме изгърват. Залагайте бомбата. Аз с тяхната база ще Аз шакам. не залагам. Пазете ярда. Христос, бомба си, бе! О, Дупките ми И набиха. съта, тук ни взимат. Аз. О, щупих му главата, Гледам 130. точно как се цели към него и изведнъж му не. Цеци, кой каже му? Леле, Цеци. Къде са? Долу е. Ама той е... Ей, съта има един. Дясно. С... Нищо. Нищо, взех му много. 3-2. Ал Б, на Б ни върви Тел игра. съм общо 257 демидж. Всички Б, бе, всички. А, бъл. окей. Горът фер от клана. А той им е най-добрия. Не. Най-добрият оня, Рефлекса. как се кажеш. Рефлекса. А, рефлекта, да. Да, аз пазя това.
Според мен не е така. Ей. Някой да залага бомбата, бе, Тото. Аре, Тото залагай. Или Аз те им паза. отивам. Не. Може те са на Хикс и тръгват сега от тунела, ще разширят. Чуч, къде е Хикс, бе? По средата. Хикс е по средата. Кой? Цецко, пази е тази дупка над мене. Фокстер! Е, Фокстер с нож! кили Аре, ми ги. аре. Още колко време остава от бомбата, бе? Уй, пеца. Нубове, слаби сте момиче. Да, те като вече виж, че не сме. Как? Кефер вече не е. Е, И нека влезна от нас. Пия. Долу идват. Къде са? Я гледай рефлекса. Горе съте! Цецко, кам ти на съд Презреждах го, човек. Светата го пазна. Не, тук бомбата, бе. Само ще е горе, аз съм зад кашона. Тунела идват. Тунела, гледай. Аре, хелпете, бе! Много са, бе, 20! Букай! Бой! Да, бе, аре! 28 кръв съм. Аз бях на 9. Бой, удри! Ау, бе, пеца. 9, бягайте. Що да... Не, бегаш такива. Абе, 6 секунди има. Болите, бе. Аз искам да умра. Фърнам си оръжията. Пеца, давам нов Wi-Fi. Що бе, тук само един остана, е сега. Защото Флер няма да излезне за това. Той не се нещо прави. Абе, прави си Стар спокойно. беше. Ти не залагай на това. Айде, Това тази много стена с върви. картечните сега трябва да излезни. Ето, Пеца прати Е, име сега то Wi-Fi. само тая врътка. Това нещо Там тази врътка.